Коментар за матча не бих направил. Така, по проста причина, че за нас паренството завърши миналата седмица. Отношението, което показахме, видяхте, че пътувахме в деня на матча, говори за много неща в нашия клуб. Така че нито имаше настройка, нито имаше мотивация, нито имаше нагласа за някакъв сериозен двой. Въпреки това, смятам, че матча беше на подсредното ниво даже за стандарти на България. Положение имаше пред едната и пред другата врата. Разбира се, можеше и да не го загубим матча, но не това е най-важното нещо. На моменти по-забавлявах с Христосков, искрено казвам, се забавлявах с неговите отсъждания. Това беше като черен така най-същественото в този двор. Ако искате, задавайте някакви въпроси, защото за този двор не ми се коментира абсолютно нищо. За голямо съжаление за Бургас нищо не мога да ви кажа, по проста причина, че има голяма неяснота. Последните 3 години нашия отбор почти се самоиздържа от продажбата на футболисти. Нашите акционери така, в момента не може да ги открием, за да питаме и да разберем какво е бъдещето на този клуб. Аз лично се притеснявам, определено ви казвам, за този клуб и не знам дали той съществува в утрешния ден. А пък за моето бъдеще, сега не искам да коментирам. Имам така някакви идеи в главата си, имам някакви предложения, дал Господ. Искам да помисля и да избира най-доброто за себе си. Какво ще бъде то, ще го обявя най-вече след 15 май. Финансово. Сега еднозначно ви казах, не мога да отговоря на този въпрос. Има не само не най-важното финансовите параметри. Имам и лични причини, които ми кара да бъде малко по-близко и до Бургас. Сега не искам да ги изказвам тези проблеми, тези лични причини, които имам. Нещата са доста така сложни в избора ми. Трябва да се консултирам, разбира се, с моето семейство, с моите близки и ще преценя, пак казвам, най-добрия вариант за най-вече за тях. Не толкова за мен. Извинявам се, че връщам отново на мача, който не искате вие да коментирате лично, но споменате, че се смяло искрено на някои тъжни характери. Тоест, може би да ми дадете пример за някои от тях. Ако трябва да ви дам пример, че са много, но не искам да изпадам в детайли и подробности. Казах на вашите така, колеги отвънка, че ако тръгнем да говорим за нещо сериозно, защото това беше комичната част на нещата, шанса на нашия отбор за да остане в групата на майсторите беше само една, да се играят само матчове между Локомотив, Славия и Черноморец и да бъдат международни съдени не от България. Това беше единствения шанс. При това съдейство, при тези хора, просто нямахме никакъв шанс. Това беше ясно за всеки ден. Така че не искам да изпадам детали, защото ще ви скарам сигурно много, много неща такива. Казахте, че семейството ни кара по-близо до Бургас, този град, който по-близо до Бургас е Пловдив. Сега, какво очаквате да ви кажа, стана в Пловдив, това ли очаквате да кажа? Няма да го кажа, ако очаквате това. Казах ви, че до 15-ти няма да обявя своето решение. Имам, дал Господ, имам някакви варианти, някакви предложения, които малко или много ме ласкаят, нали, че имам такива варианти на този етап. Но какво ще бъде решението, ви казах, ще го обявя, че след 15-ти. Първо имам някакъв морален ангажимент към клуба си и към града си. Най-вече на Бургас. Имам някакъв морален ангажимент и към собственика Митко Съв. С него съм се договорил, че ще обявя своето решение след като свърши паренството. Така че аз държа на договорките, на думите, които имам. Други въпроси имате ли? 100 годишна каналеска ще видят ли фермата на стадиона? При всички положения ще бъда и ще уважава феновете. Смятам, че това е най-малкото, което мога да направя.